Ей, тая къща има косъм да се наводи. Гледай. Тъмън е. Селени има. Да, там е пожарната стаскава. Ужас! Ужас! Какво да мири сега? Не знам. На мен на нищо не ми мириш. Страшно е, страшно. Реката е просто... Гледай, какво чудо е. Какви дървета, какви буклуци фъркат надолу, просто не знам на кадъра изобщо дали ще излезе. Ама изобщо, виж колко се наводило там, бе. Колата е страшно там. Ние сме късметли, бе. Точно, ние сме късметли. 5 септември 23 година в Царево такова чудо Никога не е. не е било. Там, те, които са по-близо до реката, не знам как ще са оцеляли изобщо. Чакай, искам да видя. Оле. Горките хора, остават им 50 см и да бъде стаята им наводнена. Тук видиш на Бенгалски, бе. И най-гадното, че пак се усилва дъжда. На Бенгалски организация. Мало ти, ама виж, че стачките са пуснати, да не да има човек вътре. Не знам, бе, тати, дали има човек вътре. Или просто от притеснение е напуснал, че не е запалял, или не знам. Не знам. То, ако имаше, ще да маха с ръце нещо, де да знам. Да, ама не е, че ще Или да мърда отвътре, ма няма.